Всички ние искаме нещо от живота. Всеки иска различни неща, нали? Но всеки има някакви вътрешни и съкровенни желания. Хубав е живота за живеене. Когато човек иска да се развива и търпи развитие, по пътя си на този растеж разбира доста неща. За самия себе си ги разбира и ги асимилира. Едно от нещата, които аз разбрах, докато се развивам и подобрявам себе си, е това, че човек винаги трябва да иска най-хубавото за себе си. И когато казвам да искаш най-хубавото за себе си, имам предвид тук и сега, в този момент, версията, която си ти. Винаги искай най-доброто за себе си. Отглеждай светли мисли. Светлите ти мисли ще донесат тази проява в този физически свят. Но тук само да искаме не е достатъчно. Когато искаме най-доброто за себе си, трябва да даваме най-доброто от себе си. Ето от тук, от сърце, от душа. И просто да прилагаме действия. Няма как да не стане, когато действаш от сърцето си и даваш всичко най-добро. Как става това? Планираш някаква цел, нещо, което искаш да ти се случи и започваш, прописваш на хартия. Как може да се случи това? Как можеш да го постигнеш? Какви са действията, които могат да те доближат до това твое съкровенно желание? И тогава затваряш листа и започваш да прилагаш действията, без да мислиш за резултатите. Просто започваш да правиш действията. Ето от сърцето си, с хубавото усещане, как ти вървиш към сбъдването на твоята мечта. Дали се получава? Ще кажеш ти.